Добър ден, вие сте с обедните новини на 2 октомври. Ето акцентите в емисията на кратко. Расте напрежението сред миньори и енергетици. Полиция опита да спре блокада на магистрала Струма. Протестиращи пробиха полицейския кордон. Европейският съюз свика историческа среща на всички външни министри в Киев. Кюрдската работническа партия пое отговорност за нападението в Анкара в неделния ден. Турция удари техни бази в Ирак. Негодниците, които се насочиха към мира и сигурността на гражданите, не можаха да постигнат целите си. Те никога няма да ги постигнат. Четвърти ден продължават блокадите на миньори на основни пътища в страната. Остават затворени автомагистрала Тракия и прохода Хаинбоаз. Тази сутрин беше блокирана и магистрала Струма. Въпреки опитите на силите на реда да предотвратят затварянето на пътя, протестиращите пробиха полицейския кордон. Според енергетиците, правителството не е спазило уговорките, постигнати при предварителните разговори. Те настояват премиерът Денков да отиде при тях, след като вчера отказаха срещата в Министерския съвет. Автомагистрала Струма е блокирана. След сблъсък с полицаите, протестиращите успяха да пробият полицейския кордон и да затворят пътното платно. Каква е разликата? Я съм енергетик, кой е енергетик? Да дойдат на място и да покажат какви планове за териториално развитие са изпратили в Брюксел, защото ние имаме информация, че още нищо не е пристигнало там. Четвърти ден продължава блокадата на магистрала Тракия край Стара Загора. Недоволните настояват премиера Денков лично да разговаря с тях. Това са стола и масата, на които чакаме господин Денков да раздава 306 заплати, които обеща, ама чакащи миньори, виждате ли тук някъде? Другото, което очакваме, е да се запази независимостта на България чрез енергетиката. Не толкова работни места, не толкова другите глупости, които се изговориха. Според експертът Ана Филипова от Центъра за изследване на демокрацията трябва честен разговор за мините и въглишните централи, а то е, че те няма как да продължат да работят. За съжаление, тези централи ще излязат поради икономически причини. Остава блокадата и на Хаинбоаз. Протестиращите са категорични. Ще продължат с ефективните действия, докато не бъдат изпълнени всичките им искания. Според лидера на ГЕРБ Бойко Борисов, ескалацията на протестите в енергийния сектор се дължи на лоша комуникация между техните представители и управляващите. Ето какво коментира той от Пловдив, където е на посещение. Ако бях премиер, щях да ви отговоря този въпрос. Нямаше въобще да го докараме до тук. Сега преговорите се водеха от колегите. Както виждате, не ни и канят на среща министъра, премиера. Ние в некоалицията подкрепяме тези министри, но не мога да кажа, че начинът на комуникация, не всички действия са им грешни, но начинът на комуникация е изключително грешен. Напрежение между депутата от ДПС Делян Пеевски и финансовия министър Асен Василев. Поводът е запазването на 9% данък, добавена стойност за ресторантьорския бизнес, както и отпадането на предложената мярка, известна като донос-бонус. В петък Пеевски обяви в кулоарите на парламента, че на среща с Василев тези условия вече са договорени, както и да се предприемат пакет от мерки за изсветляване на бизнеса. По думите му на разговора са присъствали още лидерът на ГЕРБ Бойко Борисов и депутатът Делян Добрев. Часове по-късно Василев обяви, че ДДС от 20% ще се върне за ресторантьорите. В позиция, изпратена до медиите тази сутрин, Пеевски заявява, че се надява министърът да преосмисли модела си на взаимодействие с парламента. От днес на сайта на НАП ще бъдат публикувани новите банкови сметки, към които ще се извършват плащанията към приходната агенция. При превеждане на суми към вече закритите сметки, агенцията ще връща парите обратно на възложителя. Всяка от новите сметки е предназначена за погасяване на задължения, данъци, социално-осигурителни и здравни вноски, както и взимания, които подлежат на принудително събиране от публичен изпълнител. Гражданите и дружествата от цялата страна ще плащат по определена сметка,
какъв съответния вид задължение, независимо към коя структура на приходната агенция са регистрирани. Очаква се днес от Продължаваме промяната Демократична България да внесат законопроектите за реформа в службите за сигурност. Това обяви по-рано Кирил Петков. Той допълни още, че темата със службите е един от приоритетите на правителството. От ГЕРБ, СДС и ДПС първоначално подкрепиха идеята за сливане на военно и цивилно разузнаване, но в последствие обявиха, че в период на война подобна реформа не бива да се прави. Хартиената бележка за извинени отсъствия в училище остава в историята. Вместо това лекарите ще издават електронна такава, до която веднага достъп имат и родители, и учители. Извиняват ли се автоматично отсъствията, може ли бележката да се издава с задна дата? Вижте. Родителите на първокласника Иво вече по-лесно ще извиняват отсъствията му. Няма и да се чудят какво да правят, ако загубят хартиената бележка, защото тя вече не съществува. Много често ходя на лекари, много често боледувам. Има ли много хора винаги пред кабинетите? Чакам? Да, има много хора и не чакам, защото ми е приятелка, но да, постоянно има опашки. Смятам, че процедурата за нас, родителите, е облегчена, особено на дечица, които боледуват по-често. Обикновено има струпване, особено когато прегледа не е планирана, така да се каже, инцидентен, детето се е разболяло сега веднага. Това би спестило чакането пред кабинетите, съответно разпространяването на заболяванията. Данните за липсващия в клас ученик ще се подават от личния лекар на детето към Националната здравно-информационна система, след което ще постъпват в електронните дневници. Натискайки изпращане на медицинската бележка, тук се появява един 12-буквено цифрен код, който е уникален само за него. Автоматично би трябвало системата да отчита и да извинява отсъствията. За сигурност вече няма да има фалшиви бележки. Електронни бележки се издават за всички ученици от 1 до 12 клас. Не важат за детските градини. Първото, което трябва да се знае, че се издава само с преглед. Второто, което трябва да знаят всички родители, е, че не се издава само от общо практикуващи лекари. Се издава от всеки лекар, включително и дентален. Преподавателите няма да виждат диагнозата на детето в електронния формуляр. Достъп до нея ще имат само лекарят и родителите. А в някои училища това предизвиква недоволство. А въпросът трябва или не трябва електронната бележка да се плаща, породи спорове. Ние не изискваме такава бележка, нито това нещо лекува детето. Това единствено служи да си оправят дневниците. Само част, когато обслужва Министерството на образованието, кой ми плаща за това нещо? Срокът на електронната бележка може да бъде удължаван, ако детето не се е излекувало, а 2 часа след издаването може да се анулира в случай на грешка. Може да се издава и с задна дата. Заявя Християна Димитрова. С празнично шествие Софийският университет Свети Климент Охридски откри новата академична година. Най-старото висше учебно заведение в страната отбелязва и 135 години от създаването си. Повече от 350 студенти ще прекрачат факултета по журналистика на Софийският университет тази година. Професор Веселина Вълканова ще има задачата да ги научи на отговорността да бъдат част от четвъртата власт. Задача, ставаща все по-трудна. Слуховете за това, че има спад на интерес, има девалвация на професията, категорично не са верни и са силно преувеличени. Една от най-трудните задачи пред бъдещите журналисти е как да върнат доверието на обществото в професията, посочва професор Вълканова. Голям проблем е проблема за доверието. Мястото на журналистите не е при политиците. Мястото на журналистите е срещу политиците. Те са на фронт. Журналистите по правило са на фронтовата линия. Ива Иванова е млад писател и дипломиран журналист. Завършила с отличие, тя упорито се бори да се докаже в тази професия. Споделя как е намерила своето място. Трудно и с желание, защото всъщност едно от нещата, които понякога като че ли липсва на част от журналистите да запази неутралност, е желанието с това. Тази година факултета по масова журналистика навършва 70 години. Васил Михайлов е осъден за 2 престъпления, извършени в град Перник, съобщиха от Софийската районна прокуратура. Прокурорският син е получил наказание от 20 месеца лишаване от свобода условно с 4-годишен изпитателен срок.
От прокуратурата уточняват, че присъдата, издадена от районен съд Сливница, е за закана за убийство и нанасяне на лека телесна повреда. Срещу Михайлов се води и дело в Софийски районен съд, по което обвинителният акт е за 8 престъпления. Следващото заседание е насрочено за ноември тази година, а по него обвиняемият е с наложена мярка домашен арест. Васил Михайлов е привлечен към наказателна отговорност и за закана за убийство на жена от град Перник. И към новините от света, безпрецедентна среща на министрите на външните работи на Европейския съюз в Украина. Първите дипломати на 27-те се събраха в Киев, където техен домакин е външният министър на Украина Дмитро Кулеба. Върховният представител на Европейския съюз за външна политика и сигурност Жозеп Борел коментира, че самата локация на разговорите е символична и показва подкрепата на общността към страната. Изненадваща и безпрецедентна среща в Киев, външните министри на страните от Европейския съюз се събраха в украинската столица за разговори. Те бяха посрещнати от първия дипломат Дмитро Кулеба и върховния представител на Съюза по външната политика и сигурност Жозеп Борел. Това е историческо събитие, защото за първи съвета по външни работи ще заседава извън границите на Европейския съюз, но в рамките на бъдещите граници на Европейския съюз. И това само по себе си е послание. Послание за подкрепа. Срещата не беше обявена предварително от съображения за сигурност, а локацията е избрана не случайно. Тя е символ на солидарността към народа на Украина. Тази война има дълбоки последици за целия свят, но за нас, европейците, тя е екзистенциална заплаха. Може би не се възприема така от всички по света. За нас тя изглежда така. И за това трябва да продължим да подкрепяме и да обсъждаме с нашите американски съюзници и приятели, те да продължат да подкрепят Украина. Кулева коментира резултата от изборите в Словакия, където победител стана популистката партия Смер, социална демокрация, която се противопоставя на помощта за Киев. Украинският външен министър подчерта, че страната му уважава избора на словаците, но е рано да се правят изводи. Президентът на Съединените американски щати Джо Байден обеща, че американската помощ за Украина ще бъде възстановена. Преди ден Конгресът прие нов бюджет, с който бяха урязани средствата, предназначени за Киев. От своя страна, първият дипломат на Европейския съюз Жозеп Борел изрази разочарование от решението и заяви, че Брюксел ще продължи да увеличава военната помощ за Украина. Американският президент Джо Байден обеща подкрепата за Украина да продължи, въпреки че Конгресът прие споразумение за бюджет, в което липсва военната помощ за Киев. Целта беше да се избегне спиране на работата на правителството във Вашингтон. Мярката е временна, но към момента отпускането на 6 милиарда долара е замразено. По-крайните републиканци са против отделянето на средства и цялостната политика на Белия дом спрямо войната. Нямаше как да оставим милиони американци пред възможността за спиране на работата на правителството. Но нека бъдем ясни. Надявам се, приятели, другата страна да удържи на думата си за подкрепата за Украина. Те казаха, че ще подкрепят Киев в отделно гласуване. Не трябва при никакви обстоятелства да позволяваме помощта ни да бъде прекъсвана. Те имат нужда от това в борбата срещу агресията и жестокостта. Решението на Конгреса беше остро разкритиковано от върховния представител на Европейския съюз по въпросите на външната политика и сигурност Жозеп Борел. Президентът Зеленски пък коментира, че нищо не може да отслаби борбата на Украина срещу Русия. От началото на войната европейските държави членки демонстрираха невероятно и бързо единство при вземането на решение в подкрепа на Украина. Мисля, че Путин беше първият изненадан, виждайки, че държавите членки са единни. И въпреки силната ни енергийна зависимост, успяхме да одобрим един след друг множество пакети от санкции и да използваме ресурсите на нашия европейски механизъм за мир, за да предоставим оръжие на Украина. Като увеличаваме размера на средствата със всеки изминал ден. До момента Съединените щати са предоставили на Киев близо 47 милиарда долара, като Украина преговаря за отпускането на още 24. Споразумението за бюджета в Конгреса има срок от 45 дни. Преди да се превърне в закон, то трябва да бъде гласувано в камара, контролирана от републиканците, но и от горната, където крехко мнозинство имат демократите.
Делегация на ООН пристигна в Нагорния Карабах заради масовото изселване на етнически арменци от региона. Почти цялото население от 120 000 арменци избяга след азербайджанската военна офанзива миналия месец. Мисията е първата за световната организация в региона от 30 години насам. Първата мисия на ООН пристигна в Нагорни Карабах, за да наблюдава отблизо политическия преход и да предотврати етническо прочистване. Това е първата мисия на хуманитарната организация в региона от 30 години насам и беше счетена за необходима заради сложната и деликатна геополитическа ситуация, заяви говорителят на ООН Стефан Дозарик. Натоварения с помощи конвой влезе в територията през така наречения Лачински коридор, според мнозина твърде късно, тъй като в Нагорни Карабах са останали много малко арменци. Почти всички от около 120 000 жители на Карабах са избягали от региона. 40-годишният Сергей е тръгнал с цялото си семейство. Целият ни багаж е в колата. Оставихме домовете си и живота си завинаги. Може би ще отидем в Европа, не знам. Може би аз съм последният арменец. Световната здравна организация вече изпрати в Армения екипи за спешна медицинска помощ, които да помагат на жителите на Нагорни Карабах, напуснали домовете си. В Ереван те ще им осигурят 24-часово медицинско обслужване. Междувременно в Марсилия хиляди граждани се събраха, за да изразят подкрепата си за арменците, избягали от Нагорни Карабах. Митинги се проведоха и в други френски градове. Според демонстрантите, правителството трябва да отслаби Азербайджан, като не купува повече газ от него. Европа предаде тези ценности, когато реши да купи газ от азербайджанците, който вече не може да купува от Русия. Знаем, че за тази манипулация стои Русия. Френският външен министър обяви, че ще пътува до Ереван, за да потвърди подкрепата на Франция за суверенитета и териториалната цялост на Армения. Тя вече обяви увеличение на помощта за страната до 12,5 милиона евро. Кюрдската работническа партия пое отговорност за нападението в Анкара в неделя. В рамките на разследването е установена самоличността на един от терористите. Междувременно турските военновъздушни сили са извършили редица акции в северен Ирак, където бойците от работническа партия имат бази. При операциите са били поразени 20 цели и са убити много членове на групировката. Кюрдската работническа партия ПКК, обявена за терористична групировка от Турция и нейните западни съюзници, пое отговорност за самоубийствения атентат в турската столица Анкара в неделя, при който бяха ранени двама души. Жертвената акция беше извършена срещу турското вътрешно министерство от екип на безсмъртната бригада, съобщават от ПКК. Турското министерство на вътрешните работи съобщи, че един от извършителите на терористичния акт в Анкара е член на забранената в републиката Кюрдска работническа партия. Работата по установяването на самоличността на втория терорист продължава. На мястото на нападението са открити 10 кг експлозиви, 3 ръчни гранати, 1 гранатомет, пистолет с заглушител Глок и 2 штурмови пистолета. Полицията успя да застреля терориста преди да се самовзриви. Преди това неговия спътник се самовзриви пред Министерството на вътрешните работи. При експлозията бяха ранени двама полицаи. По време на откриването на новата парламентарна година на Меджилиса, президентът Реджеп Ердоган заяви, че Турция решително ще продължи борбата срещу тероризма, както в страната, така и извън нея, докато не бъде ликвидиран и последния терорист. В резултат на навременната намеса на нашите сили за сигурност, акцията, при която бяха неутрализирани двама убийци, е последният отпор на тероризма. Негодниците, които се насочиха към мира и сигурността на гражданите, не можаха да постигнат целите си. Те никога няма да ги постигнат. По-късно Турция съобщи, че е нанесла няколко въздушни удара по кюрдските бунтовници в северен Ирак. Правителството съобщи, че са унищожени 20 цели. При ударите са били убити много бойци от ПКК. Кюрдската работническа партия, която води въоръжена борба срещу турската държава от 1984, се разглежда като терористична организация от Анкара, Европейския съюз и Съединените щати. Групировката има бази в северен Ирак и свързаните с нея бойци са активни в северна Сирия. И за финал, Нобеловата седмица започва в шведската столица Стокхолм. Първата връчена награда ще бъде за медицина. Всеки ден от седмицата ще бъде обявяван носителят на най-престижното отличие в света в отделните 6 категории. Във вторник ще бъде обявен призьорът за физика, в сряда за химия, в четвъртък за литература, в петък за мир, а следващия понеделник за икономика.
Към всяка от наградите има и парична премия от близо $1 000 000. Лауреатите ще получат медалите и дипломите си в Стокхолм през декември, когато е годишнината от смъртта на Алфред Нобел. Така се разделяме. Още новини ще намерите и на сайта ни euronewsbulgaria.com. Спокоен следобед!